Здравейте, аз съм Тиркян Канак и днес имах консултация с Петя за кода на парите, нумерологичен анализ, кодът на парите. Нямам думи, с които да изразя очарованието си, нямам думи, с които да изразя благодарността си. Невероятно качествено прекарано време, изключително голяма полза получих, много големи откровения за мен. Успях да разбера неща, които до момента ми бяха пълна загадка. Неща, които виждах, че не се получават и никога не можех да намеря отговора на въпроса защо става така. Днес Петя ми помогна изключително много и аз горещо препоръчвам на всеки, който търси някакви отговори, да опита да ги намери чрез знанието и опита, които може да предложи Петя. Така че, ако имате някакви съмнения, няма за какво да се съмнявате. Без притеснение може да се доверите на нейната експертиза и знание. Желая всичко добро и дано да откриете това, което търсите. Доверете се на Петя.